Романах Кирил. Аз съм. Здравейте. Здравей. Поздрави от господаря на ефира. Да, кажи. Бих ви целунал ръка, ама Кажете. много не ми се иска, като знам какво правите стара. Нищо не правя. Как са църковните дела? Добре са. Всичко е наред. Да. Романах Кирил, вие служите в Троянския манастир. Точно така. Кажете, ние чухме, че там така цари страхотен разврат, големи орги. Няма такова. Няма такова. Да, ни стари възрастни хора, ни болни хора, какъв разврат Нали? могат да правят. Няма, аз даже съм се объркал сега. Разбрахме, че в Троянския манастир главно за секс си говорите там, а не за Няма такова. Божиите дела, Няма такова. за Божието. Няма Вижте, такова вие сте, нещо. говорите неща, които не са истина. Така ли? Кажете някакъв Къде ще? аргумент. Имам аргумент. Кажете. Бръсник! Защо е тази дупка в джобовете? Да се бъркаш и да се тупаш пи***та ли? Филарет активен или пасивен? Май пасивен. Защо питаш? Тебе каква те интересува? Де си го турка? Фикрет Хатун? На Пьер му е толкова. И му е толкова дебело. И е само И е само какво? активен. Правил ли си нещо с нас? Какво ще правя с... Ами и той е такъв така. Той си има един, който се май разведе заради него. Любчо, държат се за ръка. В една кола. Там е голяма любов. Той е лука. От разгонена котка. Питам вие все пак, като Божи служител, нали човек да служи в манастир, това предполага уединение, така откъсване от светското, аскетизъм, отдаване на Бога. Да, то е така. Така ли е в Троянска? Нищо такова няма, според мен. Имате ли доказателства за твърдението си? Да ви питам, как са вашите колеги Баба Гус и Филарет? Вашия прякор верно ли, че е кичка? Никой така не ме нарича в лицо. Няма такова нещо. Да. Не ви викат кичка. Не. Не си ли говорите на женски имена в Не, аз Троянския съм мъж. манастир? Аз съм роден мъж. Баба Госи! Ау! Вярно ли, че от Троянския манастир от 6 монаси, 4 са геове? Не. Вие колко от вас? 6. Колко от вас са? Ай сега, днемете. 4! И това са болни хора. Един е на 72 години, другия на близо 60 години. Кажете сега, Иваномонах Кирил, случвало ли се да си показвате атрибутите по интернет? Никога. Защо ме лъжете? Нали знаете, че не лъже от 10 Божии заповеди? Защо лъжете? Нали сте иеромонах? Докажете. Така, Докажете. да докажа ли? Наистина ли искам да действително. докажа? Tako, гледай. Заспала работа. Искам да докажа. Добре, чакай, ще ви покажа една снимка. Само не на камерата. Аз знам за коя сте. Сега, искате ли да отидем на едно място да ви покажа кръка си? Да видите, че аз имам белек на Не сте кръка, че вие, това да. не е моя крък. Да. Ама искате ли да отидем в нашия офис да ви пуснем видео? Хайде, Ще отидем ли? покажа белега на кръка си. Отидем ли? Да. Да не избягате по пътя, аз ще ви хвана. Няма къде да се гони. Знаете ли как бързо тичам? Няма за какво да се притеснявам аз. Аз казвам истината. Хайде, къде? Добре, отиваме към офиса да гледаме видео. Да вземем пуканки по пътя. Аз не обичам покъм. Не обичате. Пускаме. Това май сте вие, нали? Това съм аз. Да, Какво трябва нали? да... Това сте вие. Заспала работа. Как ще коментирате видяното? Никак. Няма да коментирам. Може ли да се срещна с вашите юристи? Ма то обикновено трябва с вашите юристи май да се срещат. Защото аз не виждам. Това е Разкажете. с един злонамерен човек, който се опитваше да ме изнутова многократно. И който предприе разни стъпки срещу мене, чрез полицията, за съжаление неуспешни, той се опитва сега чрез това нещо да ме се поставя пред обществото. Да, ама нали преди малко ви питах, случвало ли се така да си го развяват? Случвало ли се да си го Ама развяват? каква е целта? Чакайте, вие казахте, че не се е случвало. А ние току-що какво видяхме с Каква е очите си? целта? От кога е този разврат в Троянския? Няма никакъв разврат. Как да няма? Вижте за какво става въпрос. Аз ви обяснявам. Отива ли това на един иеромонах да си показва Аз ви- атрибутите Аз по интернет? Защо съм си показал крака? Какъв крак? Вие си показвате члена. Аз имах Защо? кожно заболяване. Айде, той лекар ли е човека, на който го показвате? Не. Да си покажете. Ами? Мога да извикам лекар, който да потвърди за моето кожно заболяване. Обсъждахме кожно заболяване с случай. Много добре скълъпена версия, между другото. Сега бързо я скълъпихте, не се получи, обаче пробвайте нова. Ще си показвам члена. Аз показвам добре, скрота. Скротума. Да. Аз това не знам. Ето, вижте. А ние това ще го гледаме много пъти по телевизията. Сигурен спокойно. съм за вас. Сигурен съм. Вашето... Аз не държа да го гледам. Да... Разбира се, вашите Ето. неща, това е съвсем друго. Моля ви се, това са... Нали?
Вашата работа... Показахте си члена. Вашите инсинуации... Добре, срамувате ли се? Аз се срамувам, че му помогнах, но исках да му помогна на този човек да не е на това дървото, на това блато, на което е. Този човек, който се е свързал с вас. Вие знаете ли човека, който се е свързал с вас, какъв е, какво представлява и какво прави? Аз не знам, мен ме интересува вие какво правите в момента. Вие знаете ли това? Добре, което... кажете, давайте. Този Даваме човек, ви трибуна. този човек е много зле във всяко едно отношение. Цяла България видя как отец Кирил в скайп разговор си развява мъжкото достоинство. Без достоинство. Добре, значи ако това беше това, което вие казахте, би следвало аз да съм в ерекция. Има ли ме в ерекция? Вие сте чували, че и това средство се ползва за таковане? Кое средство? Интернет и камерите. Да. Аз като си представя, че с тези ръце вие правите кръщенета и след това си пипате интимностите. Не ми отговаряте. Аз задавам въпросите, не вие. Разобличихме ви, фактите са на маса. Имаме видео, какво искате повече? На видеото има ли ме в ерекция? Вие трябва да сте в ерекция. Значи ако не сте в ерекция, не е проблем. Целта. Вземете Виагра другия път. Аз нямам нужда от Виагра. Добре. Целта ми не е била. Имате кожно заболяване. Имах. Ама се шидете на кожен лекар. Казва се невродермит. Съжалявам за вашето заболяване, да се оправите, но шидете на кожен лекар, а не няма да си го показвате. Близки с него и аз му показвах него. Как може такова нещо? Аз това се чуда. Аз съм потресен в Троянския манастир. То не е смешно, то е тъжно. Знаете ли, заради хора като вас има негативно отношение към Божите служители. Това е абсурд, което вие казвате. Това е абсурд. Моля да отричате очевидни неща. Какво? Къде? Дайте, че да ходиме навън. Къде ви тук искате да останете. При нас нямаме свободни позиции в момента. Аз не желая да работя нищо. Не смятате ли, че трябва да бъдете отлъчен от Светия Синод? Не смятам, че да бъда отлъчен от Светия Синод. Не смятам. Аз не смятам. Някакво наказание? За какво наказание? За какво наказание? Как? В Троянския манастир вие ще правите такива неща? Това е свято място. Ма какво съм направил? И имате още един въпрос. Пътюм един въпрос. Много ми е интересно. Значи, в толкова много хомосексуалисти в Троянския манастир. Кажете ми, значи, вие като отидете в манастира и станете монаси, понеже сте само мъже ли ставате гейове, или сте гейове и затова ставате монаси? Господин Ваклинов, аз съм хомосексуалист. Сте хетеросексуалист. Аз съм монах.